Общо 971 милиона 515 хиляди лева брутен премиен приход са реализирали дружествата по общо застраховане за периода януари-септември 2010 година, сочат данни на Комисията за финансов надзор. Сумата е с 6,4% по-ниска спрямо същия период на предходната година. Общият брутен премиен приход на застрахователите с седалище в Република България за 9 месеца е 1 милиард 147 милиона лева, или с 4,3% по-малко от 2009 година. В същото време възникналите претенции по общо застраховане нарастват 0,2% на годишна база, достигайки 550 милиона 607 хиляди лева към 30 септември. Дружеството от общо застраховане отчитат отрицателен технически резултат от минус 12 милиона 777 хиляди лева за периода при 10 милиона 178 хиляди лева към края на септември миналата година. Финансовият резултат на сектора възлиза на 9 933 000 лева към края на септември 2010 година при близо 28 милиона лева от преди година. 6 812 000 лева е размерът на получените премии по активно презастраховане от компаниите, опериращи в общо застраховане. 46,1% от тях са свързани с автомобилни, а 32,8% с имуществени застраховки.